Ще видим ли всъщност на фона на ситуацията, която ви описвате, вземам повод от нея, тъй като разграфихте общо взето позиционирането на всички партии, загрява ли някъде отвъд всичко това друг играч? Да. Кой? Разбира се, че това е Румен Радев и понеже следващия парламент най-вероятно ще бъде още по-фрагментиран и е много вероятно тази агония да не произведе нищо, защото колкото са повече по-малки субекти, толкова по-трудно се прави коалиция, още повече, че икономическата, геополитическата обстановка е много конфликтна и много тежка. Вероятно е Раде в един момент да излезе и то съвсем скоро. Ние го чухме да общо взето да не със същите думи, но да преповтаря духа на онази декларация на Доган. Сега, като че ли след 10 или повече години се сетихме за КТБ, за някои други процеси, с които всички ние в обществото някак си бяхме свикнали и бяхме забравили, но изведнъж държавни глава ги легитимира като политически процес и проблем за нашата демокрация. Тоест това не е ли, така да се каже, тръмплин към неговата предизборна кампания, бъдеще, възможно. Да, разбира се, защото това е популярното мнение. Както казахте и вие, ние тези неща ги говорим, КТБ 2013-2014 година, това са над 10 години, делото още до никъде не е. 10 години едно дело, колкото и да е сложно, все пак някакъв резултат трябва да има. Да не говорим, че това дело беше най-голямата гордост на Иван Гешев, който видяхме как безславно свърши от същите тези, които го избраха. Така че да, той обира, качва се на вълната точно на това недоволство и недоверие. Един единствен проблем е там, че поради тази апатия, която съществува в българското общество, тя трудно ще бъде излекувана от поредния спасител. Това също да го имаме предвид. На Румен Радев ще му трябват някакви естествени партньори в политическото поле, а президента до сега критикуваше абсолютно всички партии в пространството. И това не е естествено и нормално. Нали? Освен ако не, наистина не си партиен субект. Но когато идва от институция, става тежко, уронва се престижа на самата институция, нали, президентската, а ние сме и в дълбока криза на държавността и неработещи останали институции. Ще получава се една перфектна буря от кризи и излизането от която ще ни струва много като икономическа, социална цена, дори финансова, ако щете, защото ето, дори в Европейския съюз поставят се въпроси като деиндустриализацията, въпроси като какво и как продължаваме с зелената сделка, въпросите за благосъстоянието на хората. България тотално не участва в това нещо. Погледнете какво се случва около нашата държава. Румъния много дръпна напред и ни изпревари по отношение на икономическото благосостояние. Турция строи ядрени централи. Сърбия е най-въоръжената и се въоръжава държава на Балканите. Ние губим естествени предимства поради избиването на бушони. Искат да ни заобикалят, нали, едновременното проклятие и как да кажа, предимство на България, че сме на кръстопът, нали, но все пак и печелим икономически от това да се заобикаля транспортните коридори през България. Тоест получава се една картина, от която когато няма и политическото водещо начало, излизането от нея ще ни струва много.